Отново здравейте, скъпи зрители! Продължаваме с срещата в Свиленград между транспортните министри на Турция и България Адил Караисмаилово и Николай Събев. Ако обича режисьора да завърти многото покрития, които имаме. Първият сигнал, че се прави подготовка за такава среща, драги зрители, аз получих в края на месец януари, на 25 януари тази година, когато на посещение в Бурса, по покана на кмета на Гази Осман Паша, районната община, Мустафа Дюндар, нашия посланник в Анкара, Ангел Чолаков, му отиде на гости и проведоха редица разговори. Заедно с консула в Бурса Веселин Божилов. Там за първи път от нашия посланник господин Чолаков беше съобщено по повод активните контакти, добросъседските връзки и така нататък за много скорошна, още тази седмица, казва той Чолаков, а това става на 25 януари. Преценете за коя седмица става дума, предстои среща между транспортните министри на Турция и България. Е, не стана тогава края на януари, стана сега на 17 февруари. Подписан е някакъв документ за поставените цели, намерения и предстоящи действия относно подобряване на шосейния транспорт за пътници и товари между България и Турция, тъй като Турция изпитвала силни затруднения, че не може да реализира в определените срокове доставките на стоки за пазарите, казано най-общо в Европа. България е транзитна територия, задължително турските камиони с стока трябва да минат през България от изток на запад. Какво казва в краткия брифинг след подписване на общото комюнике? Ето, виждате, най-въвдясно на вашите екрани е нашия министър Събев. Това е турския министър. Да, ето, размяна на документи, подписване, кратка церемония. Какво казва турския министър Караисмаилоглу? Имахме важни разговори как да използваме активно възможностите на алтернативните транспортни коридори поради претоварения сухопътен трафик, казва турският министър. Подчертахме и се съгласихме за необходимостта от активно двустранно сътрудничество за повишаване на капацитета на търговските коридори. Бяхме информирани, че българската страна провежда сериозни действия за преодоляване на техния пропускателен капацитет на съществуващи транспортни коридори. За тях става дума. Турският министър подчертал готовността на Анкара и София за прехвърляне на част от товаропотока към други маршрути, ЖП и морски трасета. Установихме, казва турският министър, допълнителни възможности за откриване на РОРО линия по море към Варна. На едно мнение сме и за повишаване капацитета както на съществуващата ЖП линия,
така и за нови ЖП връзки да се реализират в най-кратки срокове. От страна на нашия министър Събев, резюме. Той потвърди казаното от своя турски колега за необходимостта от общи действия за построяване транспорт, за подобряване на транспортната инфраструктура за пътнически и товарни превози. Първи и основен принцип, казва той, водещ, ръководен принцип е ускоряване и улесняване на процедурата за преминаване през граничните пунктове. За него, за министър Събев, било голямо удоволствие да разговаря със своя колега и неговия екип. Установихме къде са слабите места, които причиняват сегашните затруднения и какви са начините за тяхното отстраняване. България ще внедри нова система за управление на тапите, на задръстванията, на опашките от МПС-та, на граничните пунктове чрез организация и техническо подобряване на инфраструктурата. През следващия месец, казва господин Събев, ще имам разговори с министъра на икономиката. Драги зрители, не можах да установи кой министър, турски или нашия. Приех със желание и готовност да участвам в срещата по въпросите на транспорта на Западните Балкани. Тук става дума, Турция предлага през месец март четворен формат среща на министъра на транспорта на Турция, България, Сърбия и Унгария. Ще има такава среща март месец. Може ли другото покритие, как отиват на моста в Свиленград? Там присъства турската посланичка, тя води министъра, запознава ги. Да, благодаря. Тук след подписане на документ, ето е тя най-вляво, Айлин Секискьок. Там отзад се вижда и валията на Одрин, Екрем Джаналп. Ето го моста в Свиленград. Голяма забележителност, културно-историческо наследство от османското време, построен от Мимар Синан, който е и според турските легенди и строителя на Седмие джамията в Одрин. Тук е един надпис, който не искам да цитирам, как великият султан Везира 1500 не знам коя си година построил този мост, който сега е символ на еди каква си епоха и така нататък. Достатъчно, достатъчно. Но най-важното за мен е един кратък момент от разговорите и от постигнатата договорка. Пред всички, там на брифинга, турският министър на транспорта отправя специална покана на нашия министър Събев да бъде почетен гост при откриването на новия висящ мост, който се казва 1915 Чанаккале над Дарданелите за 20... Да, благодаря. Ето това е буквално преди дни, ето го моста над протока Дарданелите, който свързва азиатската с европейската част. Грандиозно съоръжение, спор няма, уникален проект, изпълнен за малко по-малко от 5 години. 2017 година започна строителството. Струва около 2 милиарда и 400 милиона евро. От това място, преди да дойде в България, един ден преди да дойде в Свиленград, турският министър, заедно с агитка представители, главно младежи на строителите, след като обиколил пеша, нали, минал пеша по трасето да види докъде са стигнали строителните работи, да, точно така, благодаря,
установява телефонна връзка на крак с президента Ердоган. Може ли тясното покритие другото? Министърът как говори по телефона? Благодаря. Това е един ден преди срещата с нашия министър в Свиленград. Звук няма да ви пускам, че от името на всички строители от свое собствено име, чуйте добре, той предлага на Ердоган вместо на първоначално заложената дата 18 март, официалното откриване на моста да стане, чуйте добре, на 26 февруари, т.е. след 5-6 дни. Защо? Ами слагачеството и подлизурството нямат граници. Просто жалко да ти стане за този министър. Слагач. Ами защото на 26 февруари 1954 година е роден стопанина на султанския сарай Бештепе. Разбрахте ли сега за какво става дума? Вместо на 18-ти, на 26-ти. Подарък от народа на Турция на бащицата в султанския сарай за неговия рожден ден. Подарък – мост. Изкарали са душите на хората там не 24 часа. 64 часа денонощен труд е бил. Да се приключи всичко. Защото трябва да бъде откриването на 26, а не на 18 март. Рожден ден има бащицата. Използвам случай да ви кажа, че също на 26 февруари, но 1959 година е роден бившия най-близък съратник, помощник, бивш външен министър, бивш премиер-министър Ахмед Давутоглу. Враг номер едно сега на Ердоган. Впрочем, врагове номер едно той има много. Едно А, едно Б, едно В, враг номер едно А и така нататък. Азбуката няма да стигне. И стигаме до Фактуар Гюлен. Признавам ви честно. Петък, събота съм работил активно за подготовка на този материал. Перспективата, предстоящото посещение на нашия министър Събев на 26-ти за откриването на моста. Поканени са и редица други VIP държавни персони. И вчера, някъде към 10:30 сутринта, оставам като гръмнат. Всичко се обръща с главата надолу, краката нагоре. Чуйте добре. В социалната мрежа Ердоган, който вече е на летището в Истанбул, за да отлети за Демократична република Конго, пуска следното съобщение. Заради силния натиск на гражданите, на народа на Турция, откриването на моста Чанаккале да стане в деня на 100 годишнината от победата, морската победа срещу Антантата, там англичаните, Ататюрк, откриването на моста да стане на 18-ти. Представете си каква каша настъпва. Ами поканени са и други чужди гости, министри, може би външни министри, президенти, министър-председатели. Това е предсказуемия Ердоган, който държи до край на дадената дума. Само в рамките на 12 часа. И сега, за мен има няколко причини, довели до това решение на Ердоган. Не на 26-ти, а на 18 март.
Вчера той замина за Демократична република Конго, след което ще посети Сенегал и Гвинея-Бисау. След 6-часов уморителен полет, той кацна снощи в столицата Киншаса. Само за сведение, няма да ви давам подробности. Да, благодаря. Подписани документи тук. 7 документа, 2 от които са най-важните. За сътрудничество, меморандум за намеренията в военната област, това е едно, и протокол за намеренията за военно-техническо сътрудничество в областта на отбранителната промишленост. Сещате се за какво става дума. Всичко друго, което подписват тук, е ала-бала. Двата документа са най-важни. И подари на Конго 100 000 ваксини Турковак. Турската ваксина, която не е призната никъде, която продължава да се изпробва за разни въздействия като трета доза по болниците. А резултатите ще бъдат готови март месец. Направо ви казвам, опитни зайчета, жителите на африканската държава Конго. Наистина. Какви фалшификации, каква пропаганда срещу опозицията се води там. Огън, залпов огън от всички медии на Ердоган. Ама най-долна пропаганда. Пример веднага. Точно преди една седмица след срещата на 6-те ръководители на политически партии около кръглата маса в Анкара по покана на Кемал Кълъчдароглу, те съобщиха за медиите, че са изготвили пътна карта за действия преди изборите с цел демократизиране на Турция и връщане към парламентарната система на управление, а не на президентския диктат на мюсюлманския брат. И че подробно съобщение за тяхната програма след срещата кръглата маса ще обявят на... Благодаря! Ето част от пропагандата. Това го показа сивия вълк Девлет Бахчели, малкия ортак на мюсюлманския брат. Сивия вълк с мюсюлманския брат. Чудесна симбиоза. Това била кръглата маса на 6-те ръководители на Алианса Милет и Тифака. Истинската подпора на тая маса била терористичната партия, която трябва да бъде забранена и е в процес на забрана. Третата по големина партия в парламента на Турция, Демократична партия на народите. А отдолу тя била подпирана от Съединените щати, Съвета на Европа и Европейския съюз, Брюксел. Ето, вижте какъв Девлет Бахчели показва тая карикатура и тя се разпространява навсякъде. Яни Шафак, вестника, за който съм ви говорил, има там двама гьобелсовци, говорителите на Ердоган, Мехмет Аджет и Таха Даала, пуснаха дезинформацията след тази среща, че бил приет план за действие, с който Ая София, Света София да стане отново музей, Турция да признае статута на гръцките острови в Егейско море, да се изтегли от Сирия, да се изтегли от Либия и така нататък. И сега, ако потърсите, аз го имам обаче в моя сейф, дето никой не може да пипне, и го имам, но нямам време, другия път ще ви разкажа точно. Изтрито е това съобщение. Като го наберете, излиза 404-тире, страницата не можа да бъде намерена. Или е изтрита, надпис отдолу, или е сменен адреса. Само че аз го имам адреса и знам точно, драги зрители, може ли още 10 секунди? Последното видео с кмета на Истанбул на Мюнхенската конференция по въпросите на сигурността. Благодаря. Драги зрители,
от Турция като официален представител беше поканен Екрем Имамоглу за втори път. Защо втори път? Защото помните, когато беше световната среща на ООН за климата в Глазгоу, Ердоган, преуморен до припадък от турнето в Ангола, пак в Африка, и сега ще стане същото след Конго, Сенегал и Гвинея-Бисау, та той за това отмени, драги зрители, 26-ти. Не защото народа на Турция поискал да стане на 18 март, ами защото ще се върне от Африка. Това е новия председател на Мюнхенската конференция, германски дипломат, който до миналата година е бил постоянен представител в ООН. И Екрем Имамоглу тук говори по темата за ролята на големите градове, общините, кметовете за истинската демокрация и че Истанбул е жаден и гладен за демокрация. Драги зрители, благодаря ви за вниманието. Пожелавам ви лека нощ, хубава, здрава седмица, бодро настроение, живи и здрави до другия понеделник.